Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Краси Желязков моли, по-скоро търси някаква информация със снимков материал за това да видим какви са пукнатините в шаситата, като тези, които имаше в уикенда за Гран-при на Катар, когато примерно беше спукано шасито на Шарл Люклер, беше спукано и шасито на Никита Мазепин. За съжаление, такива снимки не се публикуват. Просто нито самите отбори, нито пък някой от фотографите би могъл да заснеме точно как е спукано шасито и затова не можем и да ги предложим. Става дума за това, че карбона се разпуква тогава, когато е подложен на някакво натоварване, което е нестандартно. Знаете, че той е много специфичен материал с огромна здравина, но и с особена крехкост тогава, когато удара е в някаква посока, която структурата не може да защити. И сега тези пукнатини, те съвсем не са големи, но са достатъчни, за да се загуби примерно стабилността на шасито. От нея пък зависи цялостното поведение на колата върху пистата. Мисля, че тези, които са гледали точно това, което стана с Шарл Люклер, как той самия не можеше да разбере какво не е наред в колата, но тя не стои на пистата. В огромна степен това се дължи на загубата на стабилност на усукване. Просто колата става съвсем различна. Едно е стъпването на бордюрите, излизането, при подаването на газ. Просто колата е много-много зле. Сменяме кокпита, около него те успяха в Ферари да направят това в Катар, около кокпита да подредят абсолютно всички компоненти, които са си от стандартния автомобил. Всичко това става под надзора на ФИА и затова и той нямаше наказание, защото реално кокпита е сменен, а всички други неща са си така, както са си били в оригиналната кола. Ако нещо друго беше сменено, просто щеше да бъде отзад на стартовата решетка. Подобен тип промени могат да се правят във всички компоненти, когато става дума за безопасност. Тук става дума за безопасност и затова те получиха разрешение да направят тези промени. При Мазепин, може би също голяма част от хората, които са гледали цели уикенд, си спомнят как след смяната на шасито, тогава, когато той излезе вече отново да направи някаква обиколка, пък се оказа, че снопа кабели, които са между двете основни звена в колата, не е добре работещ, имаше прекъсвания и в крайна сметка той направи само 16 обиколки. Тъй, че много-много варианти има, но пак казвам, няма как да видим подобно счупване. Може би, разбира се, в отборите си имат всичко, те изчисляват, преценяват защо, как се е стигнало до него, но тези супер високи бордюри, примерно в Катар, доведоха до именно подобен тип инцидент. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.